Комбинация между двама, свързана с спас и поискване в дълбочина, завършване с стрелба. Комбинация между двама, свързана с поискване в дълбочина и спиране за двойно подаване. Комбинация между двама, стар дълбочина, двойно, обаче тъй като трети номер тръгна с човека, червения отбеляза гол сам. Последният вариант да създаде пас и да се тръгне в дълбочина е да направиш пресечка пред дриблиращия стопката. Пресичането на дриблиращия, на пътя на дриблиращия в футзала се нарича изолация, защото много често защитникът тръгва с човека без стопка и по този начин дава възможност на дриблиращия да отиде на силен крак и да стреля направо в вратата. Следващия вариант за даване на игра след подаване, да подадеш и да отидеш зад гърба му, за да можеш да го насърчиш, да тръгне сам да играе или да ти върне топката обратно. След подаването назад, най-често следва кръстосване. Най-ефективното кръстосване след support play става на фланга. Проста причина, че след обратния пас, номер 3, ако тръгне след 7, 10 ще тръгне сам на флангова и ще го проиграе на двойно. Другия вариант е номер 3 да излезне срещу номер 10, но пак ще бъде проигран. И така дойде ред на класиката в разиграването по двойки. Пас и захождане зад гърба. Пас и захождане най-често може да бъде видяно по време на флангова атака. Често комбинацията между двама да стане по-сигурно, ползваме трети човек. В случая виждаме как втори комбинира с седми, но топката не се връща при него директно, а минава през номер 10, който се е предложил за игра. Ако нямаше номер 10, трябваше да прибегнем до друг тактически прием. Когато сме разположи един за друг, имаме най-малко опции да комбинираме. Когато застанем по диагонал един към друг, тогава имаме възможност за дрибъл, имаме възможност за двойно подаване. Това е начина, по който ние от вертикално подаване търсим обратен пас по тъгъл, за да можем след това да имаме опции за игра. Тренираме го и фронтално, като даваме ъгъл за подаване в ляво и в дясно, за да можем да бъдем по-ефективни в атака. След като сме освоили подаванията по двойки, ние започваме да работим по трима. Ако имате добро въображение, ще разберете, че всичките комбинации, които правихме по двойки, тук представляват взаимодействията между 10 и 11. 10 подава пас и решава на къде да тръгне. В случая отиди и пресече. В този случай отиди и заходи. В този случай отиди по диагонал и се върна за двойно подаване. След като сме освоили пас и предвижване по тройки без съпротива, няма нужда да тренираме пас и преодоляване на един човек със съпротива, направо можем да минем на преодоляване на двама, трима на двама. Защо? Защото един човек няма как да се противопостави на трима, а ако децата имат добро въображение и ниво,
ако гледат действията на защитника и могат да си представят, че в случая 10 и 11 играят срещу 3, тръгват да го преодоляват. Паса. Последния пас. Дали ще бъде между 10 и 11 или ще се играе с номер 9, зависи единствено от реакцията на подсигуряващия. В този смисъл сме подготвили игра, при която трима владеят топката и се разполагат винаги в триъгълник, за да може владеещия топката да има две опции, в зависимост по какъв начин пресират белите, те решават къде са опциите за подаване. В случая белите не правят преса, 11 номер не подава. Когато тръгна да го среща, 10 не бърза да подава в момента, в който беле отива към него. В случая трябва да се играе на коридор. Отново не бързаме. Отново ще следва подаване в коридор. За да развиваме паралелно уменията и в защита, и в нападение, трябва да обясниме и на двойката бели защитници как да се организират. Съответно, анимацията е направена, тъй като в момента обратния пас само е възможен, от тук остава единствено пас към 9 и отново има коридор между двамата. Обясняваме на белите, че едновременно трябва да отговарят за човек и да пазят коридор помежду си.